Здравейте, днес ще правим листовки, защото още седмица съм на изпит. Нека започваме, ако преработи видеото, индикаторът светва постоянно. Има технически проблеми с системата. Видимостта тук е ограничена. Така, няма да отговарям всеки въпрос за глави. Просто гледайте къде отговарям. Този път една предупреждава последователен пас за който е наляво. Бавно движите се. Така. Сега го скипвам, защото знам кога ще стане. Ама ви не дайте го преди в началото. Че за градина за добрата посока. Различна посока за движение, градина стойка за веса маса. За всички безтоварните. Стой, забравя. Забрал съм ги само да кажа. То си личи как ги решавам. Така червения и зеления. Аз забравя във всички посоки. Сини, жълтия. Аз поиски, че разреша. Преминавайте забравя. По-високо, значи по-висока 100 метра. Аз съм сравнение по-малко 100. Правилно. Така. Може да правя точно с моя грешка, но се опитвам. Така. Сравнено ясно, да разкрепваме така да, не. Ако писам, ще започваме да изпреварваме водача първо, се събеде, за да трябва. Да. Добре, изправя се този съзак. Товарен, трактор. Така. Тестовете съм спрямо, защото се движим направо. Тестовете вършим фирма, ще извършим решение. Да, тестовете трябва да пропусна и да пропусна. Пропусна, окей. Да пропусна и да пропусна също тук. Тестовете пропускам. Да. Пътния знак. Така. Чакайте. Потествате посока, която ще да зашъм премисли определил пътна знак точно така. Потествате трябва да пропусна. И пропусна. Всички трябва да пропусна. Аз ще ми напусна тази ситуация. Е задължено да премина безпримерно, трябва да пропусна ППС от другия път. Така. Потествате съм предимност правилно. В който случай се безправилно да премина с предимност, който задължително да се сигнализира. Намалена видимост през нощта. Автомобил, който се движи по автомагистрала с предимност автомагистрален път. Без... това е грешен отговор, без ограничение на скоростта, това е грешно. Мисля, така е разрешено. Пътина определено така с къси. Сварим. Претягане предения на повредено писатищо. Така точно така трябва да е. Пресовърху под за движение е забранен, ако... Така... Правилно ли е спрямо за престой товарен автомобил? Да. Тази ситуация правилно ли е паркиран лек автомобил? Не, защото паркирането е разрешено само дясното. Изпълнително другите изсветлени забранени, когато автомобилът не е забранено правилно. Как да начало разклон модел. Много даче забранено правилно. И много даже правилно забранено крепен. Не закрива. Така. Че водач, който изпълнително правилно тази извършва. В който случаите ПТП водач е дължен да вземе мерки за безопасността. Значи щяхме да сме много грешки. Пак не.